проследим пратката си, след като направим поръчка на Strawberry.net. Всяка поръчка, направена на Strawberry.net, получава уникален номер. Вие го получавате веднага след като направите поръчката си. Поръчките се изпращат най-късно в рамките на 24 часа след като направите поръчката си. След изпращането на поръчката си ще получите номер за проследяването й. С него лесно ще можете да следите статуса й, както и местонахождението й. Отидете на началната страница на Strawberry.net и въведете номера на поръчката си в полето "Провери статус на поръчка". Натиснете ОК. Освен това можете да изберете държава или регион за по-лесна навигация на сайта. Или да натиснете върху категорията "Обслужване на клиенти" и да откриете отговорите на най-често задаваните въпроси. Нека да проверим тази поръчка. На страницата със статуса на поръчката можете да видите датата на поръчката, датата на приемане на плащането и датата на изпращане на поръчката, както и номера й за проследяване. Можете да видите и кои продукти са изпратени с поръчката, като натиснете върху линка "Покажи съдържанието на тази поръчка". На тази страница ще видите и пощенският номер за проследяване на вашата поръчка. Копирайте пощенският номер за проследяване и кликнете върху линка "Водещ към местния пощенски сайт". Ще бъдете прехвърлени към местния пощенски сайт за проверка на вашата пратка. Отидете на връзката за проследяване на вашата пратка и вижте актуалния статус. Запомнете, само пратките, изпратени с препоръчана поща, могат да бъдат проследявани. Тези, изпратени с обикновена поща, не могат да бъдат проследявани и Strawberry.net не препоръчва този метод. Доставката отнема обикновено от 4 до 6 работни дни за големите градове, от 7 до 10 работни дена за повечето райони и от 10 до 14 работни дена за отдалечените зони. Понякога актуализирането на информацията на местния пощенски сайт може да се забави. По-добре е да се обадите към местния пощенски клон, ако не получите пратката си в указаното време. Ако поръчката ви закъснява, изпратете имейл на cstr@strawberrynet.com или info@strawberrynet.com и техният отдел за обслужване на клиенти ще ви помогне с радост. Всички поръчки, изпратени с препоръчана поща, са застраховани и ще получите 100% обезщетение при загуба или щета. Благодарим ви, че ни гледахте. Насладете се на пазаруването!